Няма при мен. О, а, ох! Ау, това много боли. Дами и господа, о, дупка. Дупка до дупка, дупка до дупка. Здравейте и добре ще обратно в Skywars Ranked. Днес много сме в Hypixel и сме готови да разцепим нечи глави. Точно така, днес не ще действам с груба сила. Защото аз вече се смятам за професионалист на Skywars Ranked. А вие? Имате ли си за професионалисти на Skywars Ranked? Напишете ми в коментарите. Но днес е време да бием от репки в Skywars Ranked. Моля, защо в парти? Няма никакво парти. А, моля! И Hypixel може да игра! Окей. Skywars? Hypixel? Вече мога ли да играе? Вече нямам парти. Добре. Skywars Ranked. Време е да разцепим нечи глави. О, бой. О, това е нашия любим мап, между другото. Ето този кит се взех. Magician Power, това е много хубав кит. И не мога да го използвам. Защото целта на това занимание на Skywars е да се ръчне средата по възможно най-бързия начин. Тъй като там има хубави неща. А ако се забавя на самия остров да се енчантвам и така нататък, няма да стигна средата. И от друга страна пак това е хит. Кит, това не е хит, това е кит. Той кит е полезен, защото чрез негова помощ ставаме по-силни и може да им повече отрепки, по-силни отрепки. Само заради айтемите. Добре, тук долу има хора. Уа, защо има толкова много народ в тази игра? Има само двама човека. Чакай малко, сериозно ли? Сериозно ли има само двама човека в тази игра цялата? Окей, това е интересно. Ела при мене. О, а, ох! Ау, това много боли. О, това е моя любим мап, на който правим много победи. Просто ритаме задници цяла вечер и цял ден. Та, нека събера всички работи. Ето тук, имаме и златна ябълка. Супер! Догадам се, бе, паднала златна ябълка. Златната ябълка е спасение. Просто единствения айтъм, който ни дава повече Regeneration. От Regeneration 2 повишена, мисля, че... Или колкото Regeneration 2 повишена е златната ябълка. Поне в този геймод. Окей, тук има едно честерино, което съм си харесал. Това е моето честерино. И има ли още нещо за мен вътре? Няма. Но има хубави повишени. Те полшени са много хубави и сега, ако мога да мина от ето тук, така, без да падам, нали? Трябва да стигнам до ето това чест. Тук имам още потки, и още златни ябълки, супер. Направихме поне нова обиколка на Skywars. Сега, ти приятел или приятел ко си, а мено просто. Да, пръснахме те, сега си и ти. Сега дойде и твой ред. Бой за теб, харгаз за теб, много харгаз за теб, майко мил! Къде излетях? Вау! Добре, поне взех един кил. Това не е зле. Поне взех един кил. Но, знаете ли какво? В този Skywars трябва да се побеждава. Така че, нека стегнем малко. И в предния епизод, в коментарите ми казахте, че мога да ползвам въдицата като много полезно нещо за убиване. Така че, смятам да направя именно това нещо в тази игра и ще да е добре, ако си бях избрал някакъв кит, който, например, ми дава върлица още от самото начало. Това ще бъде интересно. Просто всички отрепки ще да бъдат препарирани още при среща с мен. Така, да, нека събера всичко от честовете и тук да отрая има нещо хубаво. Да, има. Поне има диамантен меч. Това е единственото хубаво нещо тук. Имаме достатъчно блокчета, който е нойс. Сега, ако успея да стигна до средата първи, ще съм много горд от себе си. Имаме поушън, който е важен. Сега, да си приготвим фишинг рода и започваме да бием ето тази отрепка. О, те са две отрепки. Аз влизам и на двете отрепки. Така, идеално. Моля! Победа! Пред вас стои един истински храбър победител. Един професионалист на Skywars. И между другото, друго нещо, което ми казахте в предния епизод, е да използвам по-стара версия. В момента съм на 1.89
и всичко е много, много по-добре. Защото аз поне така си го обяснявам. Надявам се това да е реалната причина. Когато сме на едно 9 нещо си, съм е меч, отнема време да се презареди. И въпреки, че са го махнали това от Hypixel, това все пак си е в самата игра. И стават гличеви работи, затова не мога да нанасям толкова много бързи удари. Толкова много тукати. А сега, сега е различно. Сега съм на стара версия. И всичко е много по-добре. Така, трябва да стигна до средата, ето тук. Между другото, няма да е никак зле, ако си изкопая тези диаманти там, които са. Те може би ще са доста, доста полезни. Сега имам една кофа с вода. Знаете ли какво ще направя сега? Той както не ме очаква, те двамата както не ме очакват. Сега ще ги натупаме много хубаво. Бай-бай. Моля. Ау, къде се озовах? Къде съм? Убих един човек и той сега другия ще ме убие. Поряваме едно убийство. Все пак е нещо. Нека изиграем още една. Просто игрите се развиват толкова динамично, че не винаги можеш да предвидиш всичко и да имаш правилна тактика. Защото веднага докато се усетиш, вече има хора на средата, има хора деца до теб, има хора, които те бият. Но сега ще им сритаме задниците. Защото това е моята игра. Усещам мириса на победата във въздуха и да съберем всичко от честа. Ето тук, кофа с лава. Това е полезно нещо и ще я използвам. Използвам кофата с лава. Трябват ми блокове. Бая блокове. Окей, време е за стълбички и мощите и всякакви други работи. Само искам да внимаваш така. О, не, това е моята almighty лава сега. Не ме набутвай в моята си лава, не! Подпалих се със собствената си лава, сериозно ли? Добре, също игра е моя. Това е моя мап, това е моя късметлийски мап и сега ще тупаме много отрепки. Опа, какво подиолите стана там за секунда? Мисля, че мишката ми излезе извън мауспада. Който между другото, трябва скоро да си сменя мауспалето, защото това нещо е толкова неудобно. Ползвам от най-малките мауспадове и постоянно се случва мишката ми да излезе извън самия мауспад. То в мен съм си харесал един мауспад, който е огромен. Буквално е... Не знам, сигурно... Ще да кажа метър, но едва ли е метър. Метър наистина вече е огромно. Да, цялото нещо побира full size клавиатура и мишка, но проблема. И даже пак остава място. Окей, това е гадна отрепка. Това е много гадна отрепка. Няма да си дам златната ябълка обаче. И този мауспад е много интересен. И нямам търпение просто да ритам задница с нов мауспад. Тъй като това е единствената пречка, която имам в момента. Пред това се представям максимално добре да бъда най-добрия Skywars играч. Или не, точно имам много други пречки. Но от тях е това, че не си ползвам въдицата. Трябва да си ползвам въдицата. Съберем всичко тук. Окей, топ, зипът, няма въдица. Но ще се преслъмча към ето този остров, ето тук. Не идват никакви отрепки. Супер, не идват отрепки. Има два честа на средата на този мап и още един ето тук. Нека си взема ето този. И златна ябълка. Все още нямам Fishing Rod, което е лошо. Което е много, много лошо. Трябва да по някакъв начин към средата. Защото тук просто няма какво да се прави. Ако миналото ето тук сега, нали няма да има отрепки, които да ме целят с гадни работи? Надявам се да няма отрепки, които да ме целят с гадни работи. Да си пусна Regeneration Potion-а. И сега е време за... Те потрепко гадна, така време да те убием хубаво. Да. Това между другото беше много късметлийски кил, защото нещо му са багиаса там, нещо му глична. Но, това е, не, това е само оправдание. Истинските Skywars играчи се справят с абсолютно всичко постоянно пред тях. Сега да си насплаша малко полшени, докато това не е дошъл. И вече имам Sharpness 2 меч, идеално. Идеално, перфектно. Може даже да направя Sharpness 3 меч. Ние сме само двамата, нали? Окей, знаете ли какво? Ще направя набързо един
Sharpness 3 меч, просто и така, за фън. Надявам се да се падне Sharpness 3, тъй като така може да се... Може да се падне смайт, мамка му, защо се падна смайт? Искам диаманти, искам работи. Fishing Rod, между другото. Сега тази игра е моя, само заради Fishing Rod-а. Ау бе, не ме стреляй бе! Ей! Ей! Че стани лошо. Нека да си събера малко материали от честовете. О, тук има TNT, ти да видиш. Може да им направим аляхо? Бре, имам лава, имам TNT, имам всички предпоставки за аляхо Акбаровица. Моля да си спреш смутания Blaze или там каквото ме стреля. Добре, ела, заповядай. Добре дошъл, добре дошъл, добре дошъл. Това е TNT специално за теб подарък. Така, бой за теб сега, Харгас. Бре, моето аляхо между другото не направи нищо. Поне тази отрепка сега ще бъде отрепана, както си подобава. Това е моята игра. Виждате, напредвам. Две игри. Две игри. Целта ми между другото е да побеждавам в може би, не знам, около 3-4 игри на епизод. Смятам, че това е постижима цел. Какво мислите вие? Колко игри искате да побеждавам? Имате ли някакви съвети? Може да ги оставите долу в коментарите. Този мап между другото ми е много гаден. Никога не мога да стигна до средата на този мап. И аз не знам защо. Винаги има някой на самата среда. Някой, който иска много да се би. Като ето това приятел, ето тук. Мога да се взема нещо? Не мога да се взема нещо. Окей. Това значи само. Как се изтръси като круша. Поне успявай да го избутам. Окей, тук става от лоши, лоши неща. Ако бях чакал малко, между другото, това може би щеше да е моята игра. Те тук да се отрепят, тъй като всичките бяха на средата по едно и също време, горе-долу. Щеше да стане готино да победя още една игра. Но, нека се пробваме отново в това слънчогледо цветно маперинио. Маперинио, което виждате ето тук. Така. Сега. Всичко тук е на едно място, с изключение на блоковете. Ако имах блокове още от самото начало, веднага бих ръшнал средата, но се създават леки проблеми ето тук. Нещо честовете ми не искат да ми дават блокове. Ще скарам нещо с тях, мая. Що не ми дават и блокове, честовете такива. Добре. Това са най-кръжките честове, между другото, които обирам. Сега съм сигурен, че и на средата няма да има нищо. Оу, има. Оу, има. Оу, има. Не, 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 не. Какво имаш ти? Какъв хак имаш ти? Какъв хак използваш? Гадно хакериньо. Това започваме ето тези игри, които имат само начало и край. Та... Да, може да убием нито една отрепка в тези игри. Те са гадни игри. Никой не ги хръс тези игри. Искаме по-дългите игри, нали? Като например на ето този мап. Тая мап между другото все повече и повече започва да ми хареса, защото е много добре направен. И е достатъчно място да се бяга, да се тича, да пищим и какво ли още не. Та, нека да видим какво може да направим ето тук. Окей, слизам долу. I got this. Това е моята игра, просто някакво стане. Всичко е за мен, всичко е за мен. Идеално. Идеално, имам златна ябълка. Сега имаме блокчета. Перфектно. Значи се насочвам директно към средата и тази игра вече е моя. Просто го усещам. Това трябва да е моята игра, иначе просто някак. Нека си хапна ябълката предварително. Има отрепка на средата, нали? Окей, отрепка с върица. Не ти ще върицата. Тук има втора отрепка. Разкарай се, бе! Отрепник такъв гаден, смотан, летеща. Но мраза, е тъй като стане. Е тъй като стане просто. Ууу, това да не би да е мой любим мап. Това да не би да е мой любим мап. Много обичам този мап. Но ме кив този мап. Стига да стигна до самата среда на време. Всичко е перфектно. Но, за целта, трябва да съберем малко хубави неща и да ръщнем средата по най-бързия начин. Това Тръмп ли беше? Скин на Тръмп. Мисля, че тук ще видя скин на Тръмп. Уау. Уау. Добре. Сега, тук има една пропаст. Нека не се подлъгваме по тази пропаст, защото тя е много опасна. И да скочим директно ето тук. Сега. Често е. Какво сте им приготвили вие? Fire Aspect. Окей, това не е никак зле между другото.
те взема този fire aspect и тук има още 4 минута. Добре. А сега няма никой на средата, идеално. Мога да обера всичко на спокойствие. На тебе не мисля, че някой ти е позволявал да идваш ето тук, така че чао, чао. Бай-бай. Бай-бай. Ти ще ме биеш в предната игра ли? Ще ме биеш в предната игра, така ли? В предната игра ли ще ме биеш? А, сега ми дава трус. Знаеш ли какво ще ти се случи на тебе, бе, момко? Ако, мога само да стигна до ето тук. Бай-бай. Отиваш. Поне победих и ето тази игра. Това са 3 победи в един епизод. Това е нещо ново, това е рекорд. Това е чист професионализъм, ако питате мен. Окей, дами и господа, дойде време да си кажем чао за този епизод. Ако той ви е харесал, знаете какво да направите, оставете по един лайк, това ми помага изключително много. Също така, не забравяйте да се абонирате, всичко, споделяйте с приятел там, разни работи и с вашите на следващия път. Чао!